Го обичаме всички ние. А в усвети за DJ Net Хана скоро ки тук при нас става вече. DJ Net! А в усвети ги за... Отново се невероятна детели. Аз съм женяло на Хана скоро. Знаеш ли, ние създадохме нещо различно в чалгата. И знаеш ли какво е то? Мешана с карабате. Ретро чалгичка, диджейство и моите лудост в едно. И знаеш кой излезе? Най-боли ме, най-боли ме! Уникални сте хора, е за вас се прави всичкото това, така че продължава. Yeah. Хайде всички и пиши, пак ще пеем заедно. Само че не си виждам шотовете, бъде. Ако ти направя се нещо, ще ги убия, бе! Yeah! Обичам се! Като чуя! Не побивам, не ще говоря ми! Това е труд! Най-боли ме, най-боли ме! Най-боли ме! Само! Вейка! Виждаш ли очите? Сам за лапи. Я да видя колко даваш. 50 лева дама, ке очека да продължава. Давай! Аре, бъдси това за шотовете! Давай! Ева, майна, ева! Айде! Да видя се! Айде, си пърми!
човека. Днес е ляв. Бейли, къде си, къде си? Жената с парите, вате, тук си правите конкуренция, не знам какво ще ви правя. Тя изкара няколко пачки по стотачки, не знам какво ще става тавачо. И искам да видя конкуренцията сега. Коя ще изкара, що да си тавачо? Виж, аз не ги сложих тук, на тема къде ти ги сложа? Избери си само къде ти ги сложа. Отзад, отзад харесва ли ти? Това ни хареса повече от пръта, но... А, тук, ето го срещаме. Айде! Е! Горе! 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 Само! Слушай, слушай! Ей, слава се с тарава! Да ги не смазна, да ги не гръмза! Ето да виждам се! Аз посетих едно парче за всички ценители на семейството. За майка ти, за баща ти, за сестра ти, за жена ти и за всичките. То се казва автогол. Ти участваш и в него, между другото. Играя малко. Играеш малко, даже мисля, че си инициатора на това парче, защото каза, Теди, ти можеш, обиди. Аз казах, да, бе, верно, между другото. Малко се така, нали, лекичко. И си ми казах, да, между другото, няма да се раздам, много ще се раздам лекичко. Е, така, сак и лево. Айде, продължаваме автогола! С личен лед! И живата легенда ще имам. Трябва да правя участие и с него, да знаеш. Айде сега! Помогни ми да си тръгна, да те намразя, да те изтрия. С тези пръци направо свърля, да те съхвърля, бе! Ти пробвай по себе си са. Помогни ми да си тръгна, да те намразя, да те изтрия. За жената! И горите! И горите! Обичам те, бе, идио!
любов. Обичам и аз. Дани Александрова! Уникална, дами и господа, уникална! Истинска! Виса, това ще ми виждам, хората го виждат. Обаче искам да аплодирате моите братленца Диджей Нед, който се грижи цяло лято за вашето мега яко настроение тук в Лак Премиум. Сега, хора, всичко си пяхме. Мене ми останаха още 2-3 хита да ги извадя от джоба. Останали са, нали, такива. Потрудила съм се във времето, мерси. Обаче искам малко да пея ретро чалга, бе. Айде правим ретро чалга, готови ли сте? Ретро чалга, обичам аз. И сега ще пеем на всички заедно нещо, което ми е любимо. Готови ли сте? Каква магия сме ти направи? Защо не мога? Отдавна вече се сме разделени. Но пак съм луда свън те. Обаче, аз учвам само така да жегвам и после да си продължа с моите неща. Както знаете, аз вярвам, че има извънземни. И затова съм посветила едно парче на тях. То се казва Корова майка! Yeah.